Здравейте! Пак ни се разминават канелените руца, защото сега видяхме, че всъщност място работи до 3. От 12 до 3, а ние не смогнахме, защото Даниел беше с децата навън, докато аз обработя и кача видеото в неделя. За неделя. Сега отиваме към метрото, така че няма да бързаме. Абсурд е да стигнем до това място, да си вземем нещо, някой друг път явно. Ще се видим с Георги Лица и Мартин също. И така, между другото е супер топло, обаче адски мрачно, все едно всеки момент ще завали. Дано да не завали, защото ще се ядосам, понеже тая разходка я планувам от 2 години. Ей, дай бъд! Ей! Разбира се, на разходката ни се приваля, защото заваля дъжд. Че до гарата. Имам правил. Как така? Опа. Той се води в метрото. Така да я заваля дъжд, не можахме да се разходим в парка. Общо взето само слязохме до центъра, видяхме го. Там си е. Явно в бизнес парк на мен ще ми върви. Центъра по-рядко. И така сега ще ходим с Елица да взимаме пица бургери, нещо такова тази вечер. Ще е вредна. А да ни отива да вземе колада. Добро утро! Днес е понеделник и аз съм решила да изненадам моите приятелчета Ани и Евгений. Те правят ремонт. Вчера са стояли до 5 часа сутринта. Миленките супер много работят и отделно имат да ходят и на работа, така че викам да ги зарадвам с едни содени пичици. И сега децата си дохапват. Обличам се и отиваме към... Те живеят супер близо до вкъщи, буквално на 2 минути в отсрещния блок. Мисля да им взема и някакво сладко. Сега ще видя. Маме, тати, какво са ми донесли? Има едно Има едно сладко от моркови, което ми е супер фаворит. Много харесвам. И да, тъкмо да отивам и на разходка с децата. Здравейте! Днес е сряда. След малко децата трябва да се събудят и да ходим на рехабилитация. Но преди това, тъй като до сега снимах TikTok видео, исках да ви покажа какво пристигна от този китайски сайт, който беше доста нашумял. Той все още е ще изписам тук на екрана и в крайна сметка реших и аз да поръчам някои по-дребни неща, за да видя дали си заслужавам. Като искам да отбележа, че разбира се на такива места и онлайн, сега примерно текстила може да е окей, нещата за кухнята пък да са отврат. Така че ще ви покажа аз какво съм поръчала и от какво съм доволна, от какво не, както и колко пари съм дала. Така, доставката беше за 10 дни, което смятам, че за такъв сайт, нали, да не чакаш 2-3 месеца е супер, 10 дни. И започвам сега нещата за децата, които поръчах. Започваме с тези яйца. Те са на цена от, сега ще ви кажа, те са на цена 6 броя за 6,79. И какво представляват? Много готина игра, според мен, в различни форми и цветове и те трябва да ги сортират. Доста е добра и за пластмасово, обаче толкова готино и за мен супер развиващо уменията и за 6 лева, по принцип в България не може да се намери. Така, следващото нещо, което поръчах, аз не ми е направо впечатление, но това е умален размер на пъзел. Иначе по принцип стандартно са толкова големи, но това са зеленчуци. Ето тук имаме и домат за 6 лева. Иначе като цяло на мен ми харесва, че си ги има тези щипчета, което не ми хареса, ама то си е моя вината. Ето тази писта, сега няма да я изгубявам, ще ви я покажа на картинката, която си е чиста пластмасарийка, си е едно пръчки зрънчо.
Смисъл, много ме я, че я поръчах, защото те му гледах. Може и децата да им хареса, защото реално тя беше на цена от 5,50. Тук има едни топчета, които се пускат отгоре до долу слизат. Между другото, в този сайт, като си изтеглите приложението, има едно колело, което се завърта и може да си вземеш на още по-ниска цена, примерно да получиш дори 90% намаление. И ще прекъсна малко играчките на децата, защото като го казах това нещо, искам да ви кажа, че си поръчах ето тази. Тук има още нещо ново. Да, тази шапка, която е на цена от 99 стотинки. И да ви кажа, много си ми харесва. Мекичка е тук, удобна ми е. И за 99 стотинки, бонжур. Нещо, тази игра с морковите, може би сте я виждали. Със сигурност е по-готино, ако това е дървено и се изваждат морковчета. В случая при мен е цялото от плат. Но пък много ми хареса. 9 лева струва и съм супер доволна. А много съм доволна от тази покупка за децата. Това е чекмедже Монтесори с жетони. Ето тук сега ще ги видите. 2, 4, 6 броя. Не се сложи само 2, така да отбият номер. И по принцип в България струва около 40 лева. А аз го взех за 18. Абсолютно си заслужава и съм много доволна. По принцип като размер е една идея по-малко от това, което се предлага и съм виждала тук в България, но самия процеп, където трябва да се пуснат жетоните, си абсолютно оразмерен, което означава, че обучителната дейност въобще не пречи на това, че чекмеджето е по-малко. Отново отваря се и дървото си е тежичко, не е някакво лефтяно. Която поръчах на децата за... Те имат една и това е втора, която взех за 6,30. Ето тази чанта, тя върви с едно портмоненце, къде го запилях. Ето го. И много ми хареса, за 10 лева я взех, тя се е доста дълбока, тук има едно джобче и реших, че вътре ще им слагам нещата, памперси. Общо взето ще я сменя с тази, която беше на количката, защото вече не ме кефи онази. И те си имат ранички, в които им нося резервни дрежки, а тук ще сложа памперсите, някои документи и общо взето 2 в 1 за мен чанта и за децата. Продължаваме с тези, сте ги виждали за къдрене на косата. Аз обожавам да ходя на Вита. По принцип го правя с лента от халат, но това го взех за 3,90, което не смятам, че са много пари. С 2 ластички вървят, така че ще го пробваме следващите дни. Тези обици, които са 3 броя за 3,61, а всъщност другите са ми много любими и пристигнаха като на снимката 2,56. Абсолютно като на снимката, много ми харесват. Все едно са мраморни, нямам търпение да си ги сложа наистина. Споделете вие дали сте поръчвали от него, доволни ли сте, не сте ли? Аз за сега абсолютно, особено някои от играчките, ако ги бях поръчала тук в България, ще да ми излезе поне едно 80-90 лева отгоре. Оставям ви сега, защото трябва да обработя набързо едно TikTok видео и да ходим на плуване. Чао! И Даниел сега отива да ни вземе новите столчета. Да, мамо! Сега ще ги видим. Освен да ме разтовариш с количката тук и да ги пренесеш до вкъщи. Давай, мило, справяш се супер. Ай, аз ще отида към Спиди. Разтовари децата, аз ще да платя. Катастрофа. Ето ние пак сме в асансьорчето. Кажете здрасти. Мамо, тези деца, що са така рошави? Майка няма. Ще виж майкейка. Позагладила съм се така. Тук ли сме? Аз ще трябва да се тиш. Здравей! Браво наистина на Икеа. Тук са
подготвим кът за децата. Хитро, даже и тук съм виждала как майките сядат и си пият кафето. О, да, избягат от тук, пък има доста интересни. Ето тук за семейства с деца. Ножове, лъжици, вилици. Хай, мама си. Ай, че не се виждаш. Гледай към джентълмен. Как ви са? Пусни! Супер си. Вечерята днес е много мързелива, защото взех от сръбската скара тук в Младост. Много са вкусни нещата. При Гаваза се казва, който е от София. Направих един авокадо мус и салатка. Добро утро! Днес е четвъртък и ние сме на плуване с децата. Но Даниел е на работа от 9 часа, ние сме от 10, затова 8:30 ни остави тук в квартала. И понеже аз му викам, беята отгоре ме остави по другата улица, аз само ще сляза надолу. Тади, ама кой да ти знае, ще има там в далечината, виждате, ремонт. По едно време беше отворено, сега явно пак правят нещо. И аз съм така, стоя с ни назад, ни напред с количката, защото назад има страшни баири, само улица. И викам, не, аз няма се върна оттам да заобикалям 2 часа. И стоя и накрая хората ми извикаха, които... Извинявайте, че гледам натам просто... Да, само да не преча на някоя кола. Да, и хората от строежа ми гледат и викат, момиче, мини от тук, и ми направиха път между камионите с тази количка да мина. Много им благодаря, много са мили, направо ми оправиха деня. И влязох в една пекарна, че ми се дояде, взех едно рокче и геврек. И вижте с какво излизам. Нямам търпение. Елица ми беше казала за тези аудиоприказки, а жената в пекарната ми каза, че е взела и за нейната дъщеричка и самия глас, който разказва, е много приятен, което също е от значение, така че нямам търпение. Ще ги видим, ще ги пуснем в къщи после. А също след плуване ще се чуе с Елица, защото може би с Марти ще дойдат към бизнес парк. Вчера пуснах видео за този сайт, какво съм поръчала там. В TikTok има супер много коментари на хора, че даже вече вървят дела към този сайт, че източват картите и личните данни на хората, така че не знам дали това е вярна информация. Никой точно не беше написал, че на него му се е случило, но че се водят дела, особено в Англия, много се чувало и не знам, реших все пак да ви го споделя това, защото качвам някакво съдържание. Да, аз съм рискувала и съм поръчала този китайски сайт, очевидно, че не е препоръчително постоянно да пазарите по такива места по ред причини, защото първо, че не са толкова и качествени продуктите. Но, да, аз не се отмятам от думите си, разбира се, според мен, особено някои от играчките, които поръчах за децата, са ми наистина супер по-изгодни и се радвам, че ги поръчах и на тях им харесват, но все пак съм длъжна да ви предупредя, че се крие риск и вие да си прецените дали искате и дали ще пробвате да си направите поръчка от този сайт. Момичета, Марти се чува отдалеч. Гледай го! Гледай го, какъв симпатяга! Здравей! Добро утро! Днес е петък, аз си направих едно кафенце. Те и Самая закусват французски яйци, сирене, боровинки и кисело мляко. Вкусно ли е, мамо? Много вкусно! И сега ще си набележа няколко задачки, които се надявам, че ще успея да свърша днес и ще чакам Даниел да стане, за да може да почнем да ги отмятаме. И ще пускам един giveaway в Instagram за колагена, който пия, така че може да влезете в профила ми и да участвате и да се включите, ако искате. С Ширхан. Естествено, Бело обича Маугли и иска завинаги да останат заедно. Той разбира обаче,
че само в селището на хората. Даниил излезе навън с децата, да спят навън. Времето е много хубаво. Аз през това време се опитах да поушетам тук малко, то не че се лечи. И със сигурност ще ни трябва някакъв шкаф. Просто не може така. Станаха все повече играчките и то всъщност не че са чак толкова много, просто трябва да имат някакъв ред. И да, това въобще не ни върши работа. Може би ще го сменим с нещо друго. Важното е, че успях да се изкъпя и да направя една лещичка. И сядам да довършвам рецептите. Имаме ново упражнение от рехабилитацията и сега е голям кеф. Сама да ти е забавно, защото не го правиш ти, мамо, нали? Да, след малко. Е така, за да е на 4 опори, я придържам с една пеленка. Може да се справят много добре. Ей, дай! Така, докато сме с децата на килимчето, хайде да видим какво са ни донесли от детска кухня Теди за събота и неделя. Така, тук имаме мляко с грис и круша. Всичко с грис, между другото, много го харесват. Спагети болонезе. Е, тук ги оцелиха. Крем супа карфиол. Корнфлейк с сини сливи. Това мога да го дам даже за закуска, между другото. Постно прясно зеле. О, и на мен ми се яде зеле, ама с джумерки. И супа заешко месо с броколи и печени чушки. Добре, нещо се разкиселиха. Голяма грешка да снимам храната. Извинете, дами. Приключваме тази емисия. Да, мамо. Къде са листенцата, мамо? Значи днес сутринта искам да ви кажа, че първо сама я беше крива. После тея. Но положението в бизнес парка с листенцата за сега е добре. Даже се чух с Елица. Ще си пощъкаме малко тук и отивам да готвя грах. Това ми е плана. Много добър. Така, днес е събота, обаче последните 2-3 дни много се ядосвам на себе си, защото искам да свърша всичко сутринта, от към работа, нали? Пък сутринта децата изискват най-много грижи, нали? Закуска, после малко игра, докато стане време за сън, вече не спът на 2 часа, ми издържат 3-4 часа. И аз искам да мога и да направя всичко и после се ядосвам на себе си, защото разбира се, че децата са ми най-важни и с приоритет и след това мога да организирам всички други неща. И така че днеска пак сутринта Даниел излезе в 7:30, защото има матч. Аз имам една уговорка от 10 часа. И да, и просто реших, че е подходящо да запиша някои неща. Доста изнервени децата, защото станаха днес по-рано, към 6:30. И исках така да ви споделя моите размишления днес. Защото всеки един етап е нов за мен като родител. И се ме питат как се справиш с близнаци. Всеки ден е различен. Понякога са по-спокойни, занимават се двете. Друг път пък, ето днес постоянно се бутаха за една и съща играчка. Дори да им дам 2 еднакви, те пак се бутаха и не можаха да се разберат. И аз бях като един рефер, а същевременно исках и да ги приготвя, да ги облека, да облека себе си и да излезем. Аз отивам към Ринг Мол, защото имам среща с Ели. Тя е майка на Митко, на прекрасния Митко, който ни посещава в центъра Пианета Бамбино, но след това порасна и вече е в друга градина. Само че поддържахме връзка, тя е много готина и затова нямам търпение и ми е много приятно, че сега ще се срещнем, защото ние се познаваме така, нали, по-задочно
Само не знам дали довърших, защото ми изписа, че нямам памет, но да, Ели по принцип се познаваме от работата, имаме такива отношения, родител-възпитател, но след това сме си говорили за инвитро, писали сме си, тя направи програмата за Slay Body Challenge, така че имаме много за какво да наваксваме и да си говорим и за нейния прекрасен Митко. Малките гъбки заспаха. И аз дойдох в Ринг Мол, чакам Ели, но имам половин час, така че мисля да се възползвам и да почита малко, защото определено имам нужда малко да съм по-чил. Исках да ви кажа нещо, което наскоро прочетох, че и е много вярно. Не позволявайте на една ситуация, обикновено по-неприятните се случват сутрин, да ви развали настроението и да е така през целия ден и да си кажа, не край, днес ми е ужасен ден. Ето, аз наистина имах доста стресираща сутрин, защото определено децата за всяка една играчка се бутаха, дърпаха и беше много напрягащо, защото аз исках да им стопля храната, да подготвя всичко за тръгване, че нищо не бях приготвила предварително. Но да, обаче пък сега ето ние навън сме, има слънчице, ще имаме едно прекрасно кафенце, виждане с Ели. Така че след това пък Даниел, като приключи мача, ще ходим да гледаме за нов диван. Си хубави неща, ще си гушкаме, може да отидем на някоя площадка, да си полеят децата. Да, просто разбира се, понякога дните са прекалено натоварени и цял ден се чувстваш като ако, нали? Но гледайте си и намирате други нови неща, с които може да се занимавате. Ето сега аз спирам да влогвам, няма да гледам социалните мрежи, защото имам чувство, че съм малко по-напрегната и по-добре да почета, за да се поуспокоя и да мисля някакви други неща, отколкото отново да се занимавам с някаква работа. Какъв ефект, така вятър в косите ми. Ние вече сме с Даниел и той победи 1-0, така че е хубав деня. И сега ще ходим да гледаме за диван. А иначе столчетата и като слезем ще ви ги покажа. Но общо взето на мен много ми харесват. В началото малко се чуихме кое как е, ама сега май всичко сме разбрали. Тъй, че ние с първите столчета супер се ядосахме и не ги харесахме в началото, докато не разберем как се случат. Тръгваме, мамо, иначе децата си хапнаха и обаче, понеже спаха много рано, вече колко е часа? Сигурно пак трябва да спа. Ето го столчето, като си се върти на 360. Има от 0 до 36 кг е. Самая още трябва да стои леко поклонена, така че затова избрахме този модел и е супер. Веднага фокусира камерата. Не, ще се усмихна. Гледай. Някой вече също иска. Добре, ето. Мале изглежда много хубаво. Тази стохичка не мога да я хапне сега. Бон апетит! Това е сандвич с дърпано свинско, лимонадка и кани с сирене. С петухам. Така чудей. Добре, мамо. Мили. Това беше всичко от нас за този седмичен влог. Оставам ви сега и до следващото видео.